Опасните тенденции този сезон, част 2. В предната част ви говорих за свещите от масло, в тази искам да ви поговоря за свещите наблъскани за всякакъв вид неща, които нямат никаква работа там, като сушени плодове, канелени пръчици, анасон и така нататък. Както аз обичам да казвам, свещите са загорени. Няма лошо да си купим красиви свещи в всякакви причудливи форми, не само да са ни ароматни, но и да са ни красиви, но трябва да внимаваме все пак какво има в тях, защото в някой щастлив момент може да решим и да ги запалим. И тогава, повярвайте ми, най-лошата комбинация е сушени плодове, канелени пръчици, анасон, шишарки, също толкова популярни за този сезон. Все неща, които лесно горят. Белята, която може да направим, е огромна. Много съжалявам, че на пазара все още има колеги, които не си дават сметка за това и продължават да тъпчат тези неща. Ето защо моят призив е именно към вас, клиентите. Внимавайте какво купувате и на кого се доверявате. Всичките тези неща се слагат наистина в нещо, което съдържа парафин, но това нещо се нарича Fire Starter и по никакъв начин не е предназначено за домашни свещи. Ако това видео ти е било интересно, последвай ме за още такива съвети.